Здравейте! Днес ще ви представим един изключително важен автомобил за марката Alfa Romeo. Alfa Romeo Tonale. Това е първият автомобил на Alfa Romeo, който е с хибридно задвижване. Първият автомобил на Alfa Romeo в цялата история на тази славна италианска марка, който е с електрифицирано задвижване. Първият автомобил на Alfa Romeo, който е с LED светлини, един изключително интересен специален продукт на Marelli. LED светлини, които са с възможности за адаптация на светлинния лъч спрямо пътната обстановка, спрямо ситуацията на пътя. Тези LED светлини също така са с два пъти по-мощен светлинен лъч от обикновените халогенни фарове. Новото Tonale е автомобил, чиято дължина е 4 метра и 53 см. Дизайна, разбира се, е неподражаем, с характерните за Alfa Romeo елементи, с щита с кодето. Тези светлини, за които стана дума, са 3+3, много интересно оформени. Самият дизайн напомня на едни изключително славни модели, създадени от Загато за Alfa Romeo. Специални елементи, които отличават автомобила на пътя, веднага го представят като истинско Alfa Romeo, като една динамична форма с характерните за марката спортни отличителни черти. Джантите са нещо, което също е много характерно за Tonale. Джантите са с размери от 17 до 20 инча. В нашия случай ние сме с модела Veloce, изключително добре обзаведен. Джантите са с един дизайн, който напомня на шайбата на някогашните телефони. Нещо много оригинално, отличаващо тази кола от останалите. Tonale е един модерен SUV автомобил, също не характерен за Alfa Romeo в нейната толкова дълга славна спортна история. SUV автомобил, който обаче има особено спортно излъчване и до някъде то е продиктувано от самия начин на оформяне на автомобила с доста сериозно разстояние между предната ос и задната ос, но доста хармонично е разпределението на купето над шасито. 951 мм от върха на предната част до предната ос и 941 мм от задната ос до края на автомобила. Така че тук се получава тази по-спортна, по-обтекаема дори форма, въпреки че говорим за един модерен SUV. Tonale, което днес ние имаме за теста, е в най-високото ниво на оборудване Veloce, но в цялата гама откриваме изключително елегантни, типично италиански елементи. Дори само знамето на огледалата може да отличи този модел от останалите. В интериора също на доста места откриваме типични италиански красиви елементи. Нашия автомобил за тест е в плъгин хибридната версия в гамата и също бихме могли да го отличим външно от останалите. Дори само по малката змия, чиято глава е оформена като електрически щепсъл, в ъгъла на задната лява врата. Малко над капачката, от която бихме могли да заредим батерията. Плъгин хибридната версия, която имаме за тест в днешния ден, е само един от вариантите в доста широката гама на Tonale. Предлагат се дизелов вариант, предлагат се две мал хибридни версии с бензинов двигател и плъгин хибридната версия. Интересно е, че като цяло портфолиото на Alfa Romeo в момента е с доста разнообразно предлагане на различен тип задвижвания, на различен тип двигатели. Giulia, Stelvio и Tonale се предлагат с дизелови двигатели. С бензинови двигатели се предлагат Giulia и Stelvio. Мал хибридни версии имат Tonale и новият модел Junior, който ще се появи на пазара и в напълно електрически вариант. И плъгин хибридна версия, която има при Tonale. Цените на гамата Tonale започват от 79 790 лева за дизеловата версия и за основния вариант на мал хибридното предложение.
По-силната малък хибридна версия е с цена 82 800 лева, а плъгин хибридната версия е с цена над 100 000 лева. Представяме един модерен SUV автомобил и разбира се, неговата функционалност също има своето значение. Версията, която ние имаме за тест, плъгин хибридния вариант, е с 100 литра по-малък багажник и няма тази двойна конфигурация багажното пространство, както при останалите модели, но въпреки това багажният обем е 385 литра, което е едно наистина добро постижение предвид конфигурацията и общия размер на модела. Представяйки тунале, няма как да не подчертаем една изключителна технологична новост за целия бранш, която се появи заедно с този модел. Става дума за NFT блокчейн технологията или един токен, в който се записва абсолютно цялата история на автомобила и върху който по никакъв начин никой не може да влияе. Тоест, когато един клиент придобие този автомобил, в историята на неговото използване може да бъде записано абсолютно всичко. И тогава, когато той в някакъв момент реши да се раздели с него, новия клиент може да получи абсолютно перфектна информация, върху която не може да има никакво въздействие за това какво е преминала тази кола преди да стигне до него. При влизането в тунале веднага прави впечатление италианския стил и класическите Алфа Ромео елементи. Оформянето на таблото с двете кръгли арки над приборите, кръглите въздуховоди, изключително фината алкантара с червени конци. Това, което също впечатлява обаче при тунале, е, че за първи път при Алфа Ромео и имаме дигитален кокпит с диагонал 12,25 инча и централен панел с диагонал 10,25 инча. Когато модела се появи, общата информационна площ от 22,5 инча беше най-голямата, която имаше при подобен SUV модел. Отново, както и при представянето на външния дизайн, на външните форми, откриваме изключително приятни, елегантни италиански елементи. Тук там италианското знаме, непосредствено зад лоста на скоростите, а малко пред него пък е мястото, на което може да се заради смартфона. Иначе, класическото разположение на елементите и непосредствено под разположението на инфотеймент панела е така една група от бутони, с която се управлява климатичната инсталация и много фино над нея са разположени въздуховодите в един панел в пиано лак. В ръцете ми е класически Alfa Romeo вулан с старт-стоп бутон, а зад него са доста големи планки за управление на 6-степенната автоматична скоростна кутия, с която тази версия е оборудвана. Плъгин хибридната версия има впечатляваща динамика. Ускорението от място до 100 км в час при напълно заредена батерия може да се извърши за малко над 6 секунди. Действително, при натискане педала на газа в динамичен режим автомобила реагира изключително активно. Разполага плъгин хибридната версия с два двигателя. Бензинов двигател, който е разположен отпред, 1.3 с 180 конски сили мощност и електродвигател, който е свързан с задната ос, 122 конски сили. Системната мощност е 280 конски сили. Наистина много активно може да работи този автомобил при подаване на гъста. Още по-приятно обаче е управлението с използване на планките, които по-директно, по-бързо могат да направят реакцията на автомобила тогава, когато подаваме газ, защото има едно известно замислене, едно
изчакване на реакцията от страна на колата, която човек не търси при използване, при натискане на Алфа Ромео. Батерията е с капацитет 15,5 кВт-часа и зареждането ѝ може да стане на Wallbox на зарядна станция 7,4-7,5 кВт в рамките на 2 часа и половина. Трябва да отбележим още, че този двигател, наистина с най-голям обем, 1,3 литра, е много модерен, високотехнологичен турбо с променлива геометрия и разхода на гориво с него би могъл да бъде при използване добре на цялата плъгин хибридна технология от 2 литра на 100 км. Макар че говорим за един все пак SUV автомобил, по-високо разположен дори спрямо останалите версии заради плъгин хибридното задвижване, стабилността е доста добра, приятно управлението на автомобила. Да, може би междуосието би могло да бъде малко по-дълго за допълнителна стабилност, но все пак адаптивните амортисьори дават тази сигурност и това добро пътно поведение, от което човек има нужда тогава, който разполага с 280 конски сили. Наистина, тази селективна работа на амортисьорите осигурява една мекота при движение върху гладък път и стабилизира тогава, когато преминаваме върху неравности, както преди малко. Избора на различен режим на движение става от бутон, който се намира до централната конзола, като между другото е с един много приятен напипане материал, имитиращ алуминий. И различните режими са доста сериозно различаващи се един от друг. Работата на колата в динамичен режим е много различна от тази, която има в eSafe, тогава, когато искаме да напълним батерията, за да може да изпълним пробега, който е зададен от производителя за движение само на електрическа енергия, който е в рамките на 80 км, 82 км при оптимално управление на автомобила само на електрическа енергия. Динамичен режим, неутрален режим, има и бутон, с който се променя и самото пътно поведение и характеристиките на покачването. Управлявайки Алфа Ромео и то с тези наистина впечатляващи планки, които се намират непосредствено зад волана, част от колегите между другото ги определят като елементи, свързани с историята и с връзката, която Алфа Ромео има с Формула 1. Но трябва доста да се внимава с натискането на мигача, който се намира непосредствено зад планките, но се свиква, тъй като наистина техния размер е доста впечатляващ, за да може при различна позиция на волана да може те да бъдат достигнати леко. Когато говорим за такъв спортен, силен автомобил, 280 конски сили мощност, трябва да обърнем специално внимание на спирането, на начина по който спира тази кола. В случая спирачната система е разработена от Brembo с спирачни апарати с 4 бутълца. Много важно е наистина състоянието на автомобила в процес на спиране и мисля, че в това отношение нямаме никакви забележки. Управлението е директно. Позицията зад волана е не характерна за Алфа Ромео, но като цяло този продукт не е типичен за марка. Тъй като човек се намира по-високо, има малко по-добра видимост наоколо. Управлението е наистина директно. Трудно бих казал, че е типично за истински състезателен автомобил или спортен автомобил, но все пак говорим за един модерен SUV. В момента се движим в eSafe режим, в режим при който зареждаме батерията, защото имаме електрическа енергия да изминем само на ток 34 км. Начина по който се чувства автомобила при тази функция е много приятен, някакси контролиран, външно е дори целият устрем, който аз имам да натискам и да се движа максимално динамично. Много гладко е цялото пътуване в настоящата фаза. Когато говорим, че Тонале е автомобил от нова епоха за Алфа Ромео, това се отнася и за обзавеждането, за системите за свързаност, включително за технологиите, които подпомагат управлението на автомобила. Говорим за ниво на автономност 2. Много стриктни са
системите, които поддържат движението в линията на магистрала. Много така добра е дистанцията, която може да се поддържа до предния автомобил, но онова, което впечатлява не по-малко, са възможностите през платформите на Amazon за свързваност на автомобила. Включително е възможно да бъде използван като място, на което да получите пратка в системата на Amazon, включително с възможност да се отвори автомобила, за да бъде доставена въпросната пратка. Иначе, чрез приложение, чрез възможност за свързване на смартфона с колата, може да получавате информация за нивото на заряда на батерията, изобщо за начина, по който експлоатирате в момента, и дистанционно всички важни звена, важни елементи в работата на колата да бъдат налични през така нивата на свързаност, която един съвременен човек търси. Трябва да отбележим факта, че бихме могли да създаваме част от функциите през гласовия асистент на Amazon Alexa и естествено всичко това може да стане много, много лесно. Трябва специално да отбележим работата на системата за аварийно спиране, камерата за заден ход, възможността за 360 градусов поглед около автомобила. Интересно е, че на един от тестовете до такава степен бе отбелязана прецизност и внимание към разположението на автомобила около колата, че камерите дори засичат наличието на мантинела около пътя. Кокпита е наистина типичен за Алфа Ромео, но споменавайки преди малко позицията на шофира, не трябва да отбележим факта, че и пространството е доста по-голямо, отколкото в част от моделите на Алфа, които познаваме в миналото. Включително на задната седалка има доста по-голям простор в сравнение с много купета и хетчбек модели, които е имало в миналото. Може би съвсем не на последно място, трябва да отбележим факта, че модела се произвежда в Италия, близо до Неапол, в едно от най-модерните предприятия в цялата група Stellantis, което беше напълно преоборудвано с съвсем нови технологични системи за проследяване на производството, за проследяване на качеството, което е в някаква степен една добра новина относно елементите, относно нивото на изпълнение, което този автомодел има. Защото качеството на материалите е видимо, осезаемо в голяма степен, но е много важно и как всичко това ще бъде развито във времето. Може би съвсем не случайно и именно с този модел беше въведена технологията NFT, за която стана дума. Благодаря ви за вниманието. Представихме Alfa Romeo Tonale. Интересно е какво мислите вие за NFT технологията, за тази черна кутия в автомобилите, която да запазва цялата им история. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал в YouTube. Гледайте и видеята, в които сме представили други модели, които са се появили наскоро на пазара. Отново благодаря за вниманието и до скоро!